О, имам към вас страшна покана. Да. И този казан ще бъде на това място. Става дума за град Бяла, 26 и 27. Първият по рода си фестивал на храните и напитките. Въобще ще хапнем и ще пидем, както пише по дебелите книги. Точно до моста, заграден от прословутият Колю Фичен. Фестивал на храни и напитки, ще има и много музика, Джина Стоева ще се качи на сцената, а всички населени места около връзта Бяла пък ще представят една емблематична вкусотия за района, наречена Деленски булгур. Не сте го опитвали? Идвайте, за да го пробваме. Състезанието ще е много напрегнато и много воодушевено, разбира се. Казанът ще бъде напълнен с всякакви мръвки и зеленчуци и след това ще бъде раздаден. Джина Стоева, голям казан, а пък на 27-ми, неделя, сутринта, връчвам и наградата за най-вкусната вкуснотия по време на най-вкусният фестивал в Бяла за храни и напитки. Елате, защото всичко ще ври и ще кипи. Пускай капака, давай!